Здравейте! Всички! Много ни е хубаво, че сте тук. Искам да благодаря специално на момчетата и на момичета от Red Light District Project, които свириха преди нас. Моля, аплодирайте ги силно. Браво! Ние ще направиха страхотно представление, свира страхотно и ги обичаме много. Искам да отбележа преди да започнем, че това е една от най-красивите обстановки, в които някога може би съм свирил. Слънцето да залязва от дясно, а луната да изгрява от ляво. Просто е феноменално. Смятаме да ви посвирим само авторска музика. Аз съм Яви и започваме с едно стандартно фънк парче, наречено Junk Funk. But I'm not cool. It's been a tough ride, boo. It's taking ages for us to get by. You're driving me crazy. I keep asking myself why. Yeah, baby, don't wanna bring it down. Да направим микс между англо парчета и български парчета. Някои от песните съм писал.